Здравейте, здравейте! Здравейте, любители на италиански език! В това видео ще се говорим за цветовете. Кои са основните цветове и как се превеждат те на италиански език. Отделете си следващите 10-15 минутки, за да учите заедно с мен и естествено да се упражнявате да говорите правилно на италиански език. Цвят на италиански colore, colore, colore. Цветове colori, colore, цвят, colori, цветове. Colore, il colore, цвят, цветът. Colore, il colore, цвят, цветът. Colori, цветове и colori, цветовете. И така, нека да започнем вече и с цветовете на италиански. Тук съм си ги приготвила на дъската. Надявам се да ви бъде удобно и се надявам, че се чете доста добре. Така, започваме с неутралните цветове бяло и черно. Бяло на италиански bianco, bianco, bianco. Черно nero, nero, nero. Още веднъж. Бяло bianco, черно nero, bianco, nero, bianco, nero, bianco, nero. Rosso, червено, rosso, rosso, rosso. Rosa, розово, rosa, rosa. Rosso, rosa, rosso, rosa, rosso, rosa. Червено, розово, червено, розово, червено, розово. Giallo, жълто, giallo, giallo, giallo. Arancione, oranževo, arancione, arancione, arancione. Giallo, arancione, giallo, arancione, giallo, arancione. Žълто, оранжево, žълто, оранжево, žълто, оранжево. Синьо. За синьо има няколко думи. Сега ще ги разгледаме. Небесно синьо, azzurro, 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 azzurro. Небесно синьо, небесно синьо, небесно синьо. Celeste, светло синьо, celeste, celeste, celeste. Blue, синьо, blue, blue, blue. Още веднъж. Azzurro, celeste, blue. Azzurro, celeste, blu. Azzurro, celeste, blu. Небесно синьо, светло синьо, синьо. Небесно синьо, светло синьо, синьо. Това са три от основните думи в италианския за син цвят. Стигнахме до кафяво и бежово. Кафяво, marrone, marrone, marrone. Кафяво, marrone, marrone, marrone. Beige, бежово, beige, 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 beige.
Кафяво, бежово. Кафяво, бежово. Кафяво, бежово. Марроне, дано да се вижда добре. Марроне, бейдж. Марроне, бейдж. Марроне, бейдж. Зелено, верде. Верде. Зелено. Зелено. Verde. Grigio, sivo. Grigio. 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 Zeleno, sivo. Zeleno, sivo. Zeleno, sivo. Verde, grigio. Verde, grigio. Verde, grigio. Zeleno, sivo. Zeleno, sivo. Zeleno, sivo. Можем да кажем още цветно и едноцветно. Цветно, колорато. Колорато. Цветно, колорато. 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 Цветно. In cintaunita едноцветно. In cintaunita едноцветно. In cintaunita едноцветно. И сега нека да направим едно мъничко упражнение. Едно мъничко упражнение. Che colore è questo magneto? Какъв цвят е този магнит? Che colore è questo magneto? Какъв цвят е този магнит? Този магнит е червен. Il colore è rosso. Цветът е червен. Il colore è rosso. Il colore è rosso. Che colore è questo magneto? Какъв цвят е този магнит? Che colore è questo magneto? Il colore è giallo. Цветът е жълт. Il colore è giallo. Il colore è giallo. Che colore è questo magneto? Какъв цвят е този магнит? Il colore è verde. Този магнит е зелен. Цветът е зелен. Il colore è verde. Il colore è verde. Che colore è questo magneto? Il colore è viola. Цветът е лилав. Il colore è viola. Il colore è viola. Il colore è viola. Che colore è questo magneto? Il magneto è blu. Il magneto è blu. Магнитът е син. Il magneto è blu. Il colore è blu. Che colore sono questi magneti? Sono marrone. Scusi, sono nero. Scusi. Che colore sono questi magneti? Nero. Nero. Sono nero. Sono nero. Sono nero. И то черни са. Sono neri. Sono neri. Множествено число. Sono neri. Това беше упражнение за цветовете в италиански език. Надявам се да ви е било полезно, да сте научили нещо ново. Можете да задавате своите въпроси отдолу под видеото в коментар. Също така можете да ми кажете какво си взехте от това видео и ако желаеш аз да бъда твоя личен ментор в ученето на италиански език, остави ми коментар "Искам" и аз ще се свържа лично с теб на лично съобщение. До нови срещи!